Аз съм Марко Селски, ловецът на новини. Аз пък съм Силвия Драгоева. Розова, но за момченце. А, Силве, знаеш ли коя е любимата книжка на манекенките? Чековата, много ясно. Не. Под игото. Защото си мисля, че то игото е някакъв много готин пич, нали? Но от днес манекенките си имат още по-любима книга. Тя е написана от една от тях, Кати Прайс. Бивша моделка, която наскоро представи новия си роман. Ето, вижте го. Книгата е озаглавена Рай и разказва историята за младо момиче, което търси щастието си в живота. Приятелите й са футболисти, а тя участва в реалити шоу и създава своя собствена марка бельо. Мале, какво представяне, какво чудо! Колко оригинален сценарий, аз изобщо не бих се сетила. Особено да шия гащи. И понеже това е пети роман на писателката манекенка, аз се поинтересувах коя джеба са другите четири. Главоболие и други противозачатъчни не беше линейна. Не, Силве, не. Първият роман е Брулени хълмове. За и против епилацията. Следват. Стихосбирката епопея на забравените гаджета. После почти военната драма на западния мол Нищо ново. И пожелани огромен успех роман Циците отлитат на юг. Или колко силикон да си имплантираме? Да, тая съм мечела аз, нали, като такова страшен секс-селър. Мазела си е много при сърце, Майя. Макар че напоследък чета доста по-сериозни четива. Така ли? Любимата ми е Как да сготвим за 5 минути. О, тая пък книга какво е? Телефоните на близките ресторанти, аз ще дам да прочиташ. Добре, стига толкова за тия манекенки. Време е да видим водещите новини от днешния сравнително Що така бе цецко ден? Седемнайсет деца от дом за сираци в Драгалевци бяха приети с хранителни натравения в Пирогов. Според лекарите, мълчуганите яли листа от клен и акация. Тия възпитатели очевидно добре ги гледат. Как пасат трева? Ми утре, ако вземат да изядат една турба цемент от близкия строеж, ще трябва да ги държим далеч от водата, нали? Да не стегнат! Не сме яли на друго нещо такъв. Не сме. Депутатът Мартин Димитров ще рита този сезон във футболния тим на Марица Любенова от Пловдивската пета дивизия. Според близки до властта, Искра Фидосова също спортува активно. Нейната дисциплина е скок височина, нали? Снимка, разпространена днес в медиите, доказва, че Валентин Димитров топлото и съпругата му обичат да са на топло. Пожелаваме им приятно прекарване. Екоактивисти обвиниха Найден Зеленогорски и Георги Пирински в замърсяване на фамилното име. Балканска? Днес е рождения ден на Марта Вачкова. А, веро ли бе? И на колко кила става? Според психолози, всяко четвърто дете в България ходи със страх на училище. Останалите три ходят с пистолети. И не е лошо! Информация за пътната обстановка. Пътищата в страната са сухи. Татяна Дончева също. Нали? Новини от света. Започна международният фестивал на хвърчилата във Франция. Според експерти, основният претендент за първото място е на баба ти хвърчилото. Бразилска дизайнерка изобрети сутиен с вграден GPS. Той явно е предназначен за жени, които трудно си намират гърдите. Не ти? Не ти, нали? Не аз. Да. Новини от шоу-бизнеса. Вчера върху Великата китайска стена бе открита и изписана Велика българска псувня. Най-сетне се разбра защо жената на Бил Гейтс никога не успява да измие всички стъкла в къщи. Ами защото във всеки прозорец и се отваря нов прозорец. Галка от Каризма съобщи, че иска да си има момиченце. И внимание, вече му е измислила име. Е, то е ясно. Мери Джейн. Приходи от над 24 милиона долара е отбелязало тази годишното турне на рапъра Джей Зи. Сериозно? Бре, а едно време за декламиране не даваха и пукнат лев. Народе мой, за успешна смешка аз смятам тази, след която не успява да те хванат.
Има логика. Нали? И понеже още не са ни хванали, ще продължим с темата. Първо бият, после питат. В петък ви показахме как МВР ще парцелира страната и ще бие по райони. Ми все някой ще си е заслужил боя, нали? Аз бях приятно изненадана от Бойко Борисов, който в прав текст каза, че виновниците за цирка в Кърджали трябва да бъдат наказани. Ето. Когато снощи гледах новините, ми беше срам за действията на нашите полицаи там. В случая аз искам да ги накажем и то строго, много строго. За това, че непрофесионално са се отнесли. Дори само първия поглед на това, което са направили, и неоценката им заслужава да бъдат санкционирани изключително тежко. Добре, кажете... Аз съм убеден, че министър Цветанов ще вземе точно такова решение, защото сме говорили на тази тема. Властта не е за всеки. Да, което си е така, така си е. Но щом Бойко изигра доброто чунге, за кого става лошото? Имаме участник, познал точното име! За Цецо Цветанов, който отиде на изслушване в парламента. И забележете, вместо да се извини за действията на своите подопечни, извади кирливите ризи на невинното кърджалийско семейство и твърдо застана зад биячите. Аз като министър на вътрешните работи ще застана твърдо зад действията на полицаите, докато не бъде доказана тяхната виновност. А сега? Ще ги наказват или ще застават зад тях? Може и двете. Всичко можеше да приключи с едно читаво, извинявайте. Вижда ми се глупаво Цветанов да обяснява по медиите, че синът на Мустафови се бил поръчвал проститутки и на всичкото отгоре бил член на ДПС. Сякаш това е достатъчна причина да ти спукат кофата, нали? Вероятно за шефа на МВР, перфектният гражданин на Република България, изглежда ето така. Човекът круша. Той може да понесе стотици удари в главата, без дори да изохка. Само, че това вече не е България, а крушовене. За ситуацията. Офсайд. Ще завършим емисията с новина от най-малката държавица в света – Китай. В Китай момиче се смее в продължение на 14 години. Запознати със случая твърдят, че преди 14 години тя видяла пиштова на Слави Трифонов. Това беше всичко от новините на Инат. Гледайте ни в 22 часа, когато ще ни гостува един човек, който се е грижил на бай Тошо да не му стане лошо от някоя манджа. За любимата храна на някогашния първи ще ни разкаже личния готвач на другаря Тодор Живков, Йордан Стоичков. Адресът, който може да ви качи на екран или на магаре, е на inatmaimunka.tv7.bg. Романтичните срещи с Марк започват през септември. А сега останете с нашенци и запомнете, ако търсите под вола теле, може да намерите нещо доста по-неприятно. Чао, народе мой!